Престанат от патуаксите за гушите обаче. Ано! Не, тежките са по 11.90. О. И тебе, вате, така. Аз ви кърта с пистолет, бе. Airstrike. Верно, Кост. Колко е тъп моя! Та с помпа ще ви играем. Така ще влезна от вас. Та пак. Тъп ли си бе, Костович? О, гето трибата с... А кок?
Ники, стана ли с геймкама? Кор, внимавай, дернат! Тапак! Труд. А да, си. Браво за разават. Are we taken the lead? Що разнахте, бежахме зем точки от Тапанари! Лола, аз дадох не. И аз дадох не. But